Добре дошли в Properties in България. Най-добрите имоти препродажба от англичани. Това е новият епизод от рубриката ни «Супер изгоден имот в 100 секунди». В днешното ни предложение към вас сме включили нещо напълно уникално. Това са две реновирани и артистично обзаведени, предимно с антикварни мебели, къщи, собственост на наш клиент западен инвеститор, които се намират в един общ двор в центъра на село Марица. Имотът е разположен на главната асфалтирана улица на селото, на около 70 км от центъра на София и само на 15 км от курорта Боровец. На 2 км от имота е балнеолечебния и спа и голф курорт Долна баня. На 100 метра от имота се намира спирката на редовен автобусен транспорт до Долна баня, Костенец, Боровец и Самоков. Къщата за гости е наскоро ремонтирана и изцяло преустроена. Към нея има механа барбекю за 20 души, спещ, със самостоятелен вход от към двора. На първия етаж на къщата за гости има хол с камина, дневна и баня с джакузи. Вътрешни стълби водят към емпоре с голяма спалня и гардеробно помещение. Основната къща е на два етажа, каменно мазе и един жилищен етаж. Жилищният етаж се състои от коридор, дневна с трапезария, напълно оборудвана кухня, две спални и баня с туалетна. Долепен до къщата има голям гараж с втора врата към двора. Освен това в двора има и паркомясто с гаражна врата към улицата. Отоплението и на двете къщи е с камини с водни ризи и радиатори, с електрически помпи и непрекъсваеми захранвания към тях. Общата разгърната застроена площ на имота е 250 квадратни метра. Имотът се продава заедно с 695 квадратни метра равен ограден двор. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни, propertiesinbulgaria.com, най-добрите имоти препродажба от англичани.